И здравейте, дами и господа, днес презем гейминг студиото на Queens и ще играем Minecraft, но светът е равен. И той не само е равен, а дори е на слове, както може да гледате. И какво ще правим днес? Ще се правим да стигна най-отдолу, без да умирам, пък каквото стане. При да започнем, абонирайте се за студиото на Queens, защото сме почти на 60 000 абонати. И при да започнем, нека размажем лайк бутона, нека направим 2222 харесвания на този клип. И имаме ново стопчето на Queens, само да си отворя моето. Оп, именно имаме си ново късметче. Любовта те чака, ей там! Де бе? Окей, що казваш? Казваме едно късно на здраве и нека започваме. Днес пробвам между другото малина и мента, което е много хубава комбинация между другото, тъй като аз обожавам мента. И това мисля, че е време да започваме. Опа! Окей, телепортирахме се, имаме едва на вилиджери. Какво може да ми дадеш? Ами абсолютно нищо. А нека разгледаме дали имаме някакви честове или нещо. Да, няма нищо. Окей. Има лего, я да спим също. Има ряпи някакви. Моите Minecraft умения ми подсказва, че отдолу ще има много камък, както гледнахме. Така че ще ни трябва кирка задължително. Опата за сега няма да си правя. Добре, нека започна да копам примерно. Да видим до къде ще стигнем. Чувам паяци. Wait, what? Абе, не е ли малко рано за паяци, дами господа? Давайте да направим един меч. Имаме айрон. Ама аз нямам камък, приятел. Ехо, игра? What? Окей, бинго. Е, да, ама изобщо не е бинго. Вижте какво ме чака отдолу. Нека пробваме нещо всъщност. Това може би не е най-добрата ми идея, но трябва да пробваме. Трябва да видя долу какво става. Ооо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 . Да, да, успех с това. Е, се сбиха, ама... Да, да, добре, окей, момент само. Момент само да го изчислим. Това е невъзможно. Добре, не знам дали е реално трябва така да правим, но... За сигурност ни трябва камък. Добре, трябва ми 3 камък, нали? Имаме пречка, така че всичко е точно. Добре, надявам се да не читвам. И ако читвам да не чак толкова много, тъй като де-факто нямам абсолютно никаква идея откъде мога да се здобия с камък иначе. Освен ако не слезнем по стръмния път. Правим една кирчица. Цък, цък, цък. Опа, какво му прави? Тук слагаме цък. И започваме да купаем. Колко обаче ми трябва? Ако ще направим 25 примерно айрон и тогава ще се примера горе. 27 айрон дори за супа. Я да видим печката дали ще башка за нас. Печка. What? Оооо, опа. Та не знам това. Не. Вижте как ме стрелят лудите. Окей. Тук ако ме бутнат съм гейм овър. Печката ни... Будища, цък. Почнахме. Така, един щит. Ще трябва да се направя, това е най-важното нещо така. Правим си един щит с едно айрон. Получи имаме тук един хелпър. Така, аре една броня да се направя сега обаче. Ето, цак, цак, цак. Съм много добре. Патърна със сигурност и един меч може. Меч искаме, искаме. Време е да направим торчово. Направих колко. Кукчета, добре всичко му. Рано погледнат, опа. Рано погледнат имам всичко. Къде да влезна обаче? Я ще пуснем вода, знаете ли? Знаете ли, че с вода май ще прави идея да влезна? О, паяк дойде! Опа! Добре, бизан. Май не го бях доизмислил. Помощ! О, лошо, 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 не го бях измислил, сори. Пичове, назад, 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 назад. О, не го бях измислил. What? Лошо. Много лошо. Моля те спълни. О, окей, не го бях измислил изобщо. Окей. Това не е добре, пичо. Първо да скоча и да почна с турчовата. Оп, оп, оп. Оп, тук слагаме още вода. Леле. Окей, някакси ще ги убия, спокойно.
Добре, ще ни трябва нов план, сигурно спечува. Мисля, аз ги убивам, но и те ме убиват. И те ме убиват много. Да, не знам, не знам как ще го измислим това. О, положението не е добре. Бронът е жива ли? Жива е, добре. О, много лошо. Торчува, торчува, сигурно ще трябва. Окей, спокойно. Спокойно, спокойно. Сигурно ще отнеме много време. Добре. Тем отново взема още една ковчика. Не погледайте, мисля, че вече са мъртви, така че всичко е точно. Ооо! Това е малко бъгнат там. Не, малко ми доста, защото има падъци по ръба. Прекалено много падъци дори има. Много са тези падъци, наистина са много. Излизат от всякъде. Става лошо. Вече не харесвам падъци, пичува. Вече изобщо не харесвам падъци. Оп. Добре. Продължаваме. Няма да се откажем. Няма как да се откажем. Много сме напред. Пошил бих всички. Добре, малките зомбите. Искам само малките зомбите да убия. Ама не става. Това е проблема. Изобщо не става. О. Добре. Окей. Тук бебе зомби. Тя умирай. Ти умирай. И ти умирай. Аз ги убих всички. Абсурд. Оп, оп. Така, торчува. Казвали сте ми в коментарите. Торчува навсякъде. Слушай ми, изпълнявам. Ей, просто продължаваме надолу. Окей. Добре, вече имаме Emerald, това е супер, това е много готино. Така, нека хапнем преди следващата зона, тъй като не знам какво ме чака отдолу. Хапвам още един клад, слизам отдолу. А, често! Да бе, да. Какво ме, така ме някакъв лимчо. Infinity! Е, добре, защо сега нямах това ниво преди горното? Може ли някой да ми обясни? Защо трябваше? Да бе, имаме най-яката златна ябълка. Имаме диамант. Това сигурно сгузина и го пазим. Така, не си губим нещата, когато умирам. Тоест... Тоест няма да се притеснявам за нищо. Я да пръвам. О, супер. Е, много внимателно искам да продължим надолу, тъй като не знам колко още има. Реално, гледам. Всяко вероятност мога да падна от нищо. Така, правим така, диамантена кирка. Цък, цък, цък. Бам! Супер, супер, имаме диамантен кирка, ще пазим, тъй не искам да изхъбя. Аз знам, че бравите са много силни, ама сега, ооо, what? Страх ме. Добре, много диаманти. Супер много диаманти. И паеш, добре, добре. Аре ще вземем диаманти. Има и печки отдолу, окей, това е готино. Това е много готино всъщност. Имаме ли нещо... Слагаме крафтинг тейбъл и върху златко, примерно, защо не? Защо не? А, айрон блокова ли с това? И редстон блокова. Хора, стигаме до някъде да нам спа. Този блок е... Гол. Окей! Супер, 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 това е супер. Взимаме си златото. Знаете ли, че ще направя една каска, може би? Може би една златна каска. Виж, че ако има някъде зомбите отдолу, тези енд зомбите, златната каска ще ме предпази малко или много. О, не, чувам нещо. Пичува, чувам блейзо. Пичува, от едно нещо ме е страх, това са блейзо. Дори не се бъзикам в момента. О, да, ние сме в ен... Да, ние сме в недър. Има и портал. Интересно. Добре. Всъщност получихме точно това, което ни трябва. Този портал дори не е завършен. Мисля, че трябва да слезна надолу. Сякаш. Какви сте буква? What? Upgrade gear? Оооо. Добре. Нямам идея какво правим. Трябва да се заселим. Временно. Не знам дали трябва да продължим надолу. Или не. Или отиваме да бием Ender Dragon. Не знам. Но ще разберем. Така. Първо, всички блокове трябва да ги остава, ай тип, не ми трябва в чест. Май сме готови. Така, нека направим... Така... О, да. Вижте сега, това ще го сложа тук. И няма да го паля. Тъй като не знам къде ще се появим. Ще копаме още малко надолу и ще видим до къде ще стигнем, окей? Добре. Да пали. Да, дайте се направим един готин гащен. Може би един меч диамантен. Звучи готин, не опатен, искам меч. Така, нека започваме.
То бой за първи път виждам, че не знам. Много странно. Май с кирка трябва да учупя. А, оу. Това не звучи добре. Първо виждам спаунер. Искам да сложа... Да, може би. Нещо умира отдолу. Ей! Хайде! Умри! Моля те, умри! Не искам да се бием. Окей. Нещо умира. Миш, това е Сендерман. Да, това е Сендерман. Добре, Алекс, спокойно. Ти се справиш, ти можеш. Спокойно. Не ги гледай, само не ги гледай в очите. Ти няма да ме биеш. Аз съм ти приятел. Окей. Не, не те гледам в очите, спокойно, приятел. Изобщо не те гледам в очите. Аз просто тук има едни спаунери. Не ме разбирай погрешно. Трябва само да ги изчупя, нищо повече. Хапвам си хляб, ако искаш. Ето ти на теб едно хлябче. Няма проблеми, аз поделям. Аз... Така. Само още едно. О! Какво я има вътре? What? Ender? Чакайте малко. Горе имаше Nether, тук има End в момента. О, ще трябва да се бием. Пичове, знаете, че ще трябва да се бием, нали? Обаче аз предпочитам да ви убия по този начин. Не ви гледам в очите. Къде скачаш, мой човек? О, добре, много са страшни тези ендермени, няма да ви лъжа. Безе... Оп. Я, умирай. Умирай, умирай, казах. Гадни ендермени такива. Не сме се разбрали с вас така. Мога ли да сложа да такова? Или не? А, ауч, ауч, what? Окей, отговорът е не. Тук май ми трябват някакви други работи. О, какво съм. Добре, не ми обръщайте, пичува. Добре. Нямам ендер перли, затова нещо ни трябва нещо друго, което нямам идея откъде се вземе. Така че, връщаме се нагоре и май ще ходим да бием... Не знам кой се бие в недъра, но отиваме там. О! Приятел, какво правим? Ама защо ме биеш сега? Е, защо си толкова недружелюбен? Ще ме уби. Holy shit. Те са тук, така ли? О, те са много! О, what? Пробай се, пробай се, пробай се, пробай се, хайде. Ауч. Ауч. Ауч, ауч. Добре, тук има много ендермени. Така мисли, Алекс, как мога да направя перлите да са специални? Май, блейз трябваше. Блейзово ми трябва. Бинго! Хайде. Аз съм твитър! Аре, лека. Опа, извинявай, да базиках се. Той не може да се телепортира на вода. Приятел. О! Изчезна. Добре, един го изкупих, няма проблем. Този. Помощ! Добре. Не съм, най-много ме страх от тези. Знаете ли, че май скъпих единствената ендърпелка? Ендърпелка, която май не трябваше. Това ще е много тъжно, по принцип. Окей. Знаете ли какво? Няма проблеми. Мисля, това беше достатъчно приключение за първи епизод на тази наша поръчка. Мисля, че ще имаме втори и последен епизод на този World, а именно моята борба срещу Ender Dragon, който абсолютно никога не съм бил и абсолютно никога не съм пробвал да победя. Така че, пак казвам, размножете лайк бутона, ако искате да видите втора част на тази наша поречка за равния свят в Minecraft. Така че, чуваме се, възможно, най-скоро казваме чао от мен и от Queens, едно последно здраве и до скоро!